И здравейте, потребители от YouTube, днес сте с Skin Cross, но това е видео, защото си сменям ника. Ето ме. Пише се така, но реалното ми име е просто Dynamics. Просто тук съм си го сменил, смени ми го админа, защото аз желах така. Повечето сервери може да съм Dynamics BG или Dynamics. Това е админа, да, оунера. Бях админ за малко, само да билнем това място. Това е едно. В момента съм всъщност на лав сплив. Ох, ще ми дава фулсейт ако бия, това е яко. Скоро може да стане админ, но не. Трябва да пратя SMS. Но още не е пуснат този сервер. Той ме покани да поиграя с него, просто да се поиграя. Трябва ни само един хостер. Всъщност не хостер, хостер. Трябва ни един хостер, но едва ли ще намерим. Аз имам като неговото IP, за това влязох. Добре. Супер. Едва ли ще го бия, всъщност админа тук е много добър на сплив, но може в момента да не е форма. Ето, защото има връща. И ето, супер. Става напечено. О, добър! Браво! The best! Всъщност, може и в YouTube вече трябва да ме виждате и се пише ето така. Ето така съм в YouTube. Иска пак. Умирам! Сплив. Това всъщност аз съм го билдвал. Лах сплив, само че вече не съм и съжалявам, ако не се чувам. Скоро може да направя клип. Това може и скоро да снимам клип за FaceSkype. Старт. Съжалявам, че паузирах, но серверът се рестартна. Админ. Той в игра ли не? Оф, админа трябва влезе в игра. И какво сега? Без админа стана. И е много тъмно. Админа влезе.
Опа, опа, опа. Поне се опитах. Първият път го бих, но поне бях втори. Пък от отдавна не съм играл с плив. И да, смених си ника. Така. Знам и това. Кой да кажа друго и аз не знам. Аз не мога да бия. Не мога да бия, защото имат специални половини, нали? И мисля, че ще превършвам клипа. Добре, тъпнах съм. Много тъмно. Съжалявам, ако не виждате нещо. Кой е? Мерси. Супер. Спечелих си Хейвън брони. Да. Да. И това може би превършвам вече клипа. Вече знаете. Да, вижте какво брони ми даде. По 4 Unbreaking 3 и така нататък. Това беше от мен. Дано ме следите моят канал. И такова.